Windows 12 от Стара Варна или 12 прозореца към миналото. Лято е. Да открехнем някой по-фриволен прозорец. Секс, джаз и дим. Ще надничат само възрастни. Генерален план на Варна от 1897 година с указания на улиците и обществените учреждения и заведения. Издава Варненско градско общинско управление. Какво откриваме с лупата? Публични домове. Пороците трябва да са под контрол. Решение на Варненския градски общински съвет от 17 септември 1881 относно заем от 1 милион лева за подобрението на град Варна. Сред изброените проекти е точка Ж. За домове на публичните жени 100 000 лева. Редовно се отчитат приходите и разходите за тази общинска грижа. 1893 лицензът за практикуване на древната професия струва 12 лева месечно, а медицинския задължителен контрол 8 лева. Приходите в градската хазна 1892 за тази услуга са 6000 лева. Всички ремонти по тези домове-хотели се отчитат стриктно. Данъчен и санитарен контрол. Друга любопитна подробност. Закона за избиране на представители на обикновеното и Великото народно събрание на Българското княжество от 17 декември 1880 в част 1, глава 1, член 1 се изброява на кого е забранено да гласува. Точка Г. Съдържатели на публични развратни домове. А сега направо в джаза. На 29 юни 1930 да сте на дансинга на Морското казино. Ще ви забавлява отличен джаз банд. Но имате и избор. На 3 юли вечерта първокласен джаз банд на Дансинг Реунионе. А вечеринката на всяка уважаваща се общност не може да мине без кооперативния джазов оркестър. Няма как да не повярваме, че Варна е най-модерното българско летовище, ежедневно концерти от военната музика, духови и струнни оркестри, джаз и прочие. Дансинги, морски балове, венециански нощи. Но да надникнем и през димната завеса. Напомням, само за възрастни. Креативност и финес в рекламите на тютюневите изделия и, разбира се, патриотизъм. Марката Картел е лидер. Търсете цигарите Картел с мадърския конник. Но имат и друг трик. Скриват в кутиите картинки с възрожденци, изгледи от градове и забавни карикатури. А братя Лазарови обещават: пушачи, мераклии на хубавото. Отворете кутията, ако цигарите не са добри, приема се обратно. Самочувствие за качество. Не отстъпват и варненци. Папироси момиче. Всички качества подобрени, както тютюна, така и амбалажа. Кутиите от първа категория са обвити с бронзови ленти, а втората са сини. И апел към гостите на Варна. Вземете момиче за подарък от Варна за вашите близки. Такъв подход е в стилистиката на пиар-кампанията "Факли на свободата" Torches of Freedom на бащата на пиара Едуард Бернайс. Феминистките настроения са на мода по това време в Европа и Щатите. И ние сме в тренда. Но задължително завършваме. Пушенето вреди на вашето здраве.